седмото народно събрание да започне да функционира съгласно Конституцията, законите на страната и правилника на Народното събрание. Какво означава това? Това е отговора на вашия въпрос. Добре, ще подкрепите ли избора на Бойко Рашков и НКП-та специално? Сега, доколкото на втория ви въпрос за правителство на малцинството, такава тема все още от юридическа гледна точка пред нас няма. Защото от политическа гледна точка има заявки за подаване на оставки, а процедурата е ясна. Те трябва да бъдат внесени в Народното събрание, да бъдат разгледани, като ние от Движението за права и свободи от първия ден на това правителство, на което дадохме оценка, че е най-лошото от демократичните промени насам, ние очакваме заедно с оставката на вече заявените министри в Народното събрание да се внесе оставката на целия кабинет. Ако това не се случи, вие ще поискате ли вот на недоверие? Ще внесете ли такова искане? Първо по процедура да видим нещата едно по едно, стъпка по стъпка. Сега в момента очакваме оставките на тези министри, които заявиха, че ще подават оставки. След това следващата стъпка е оставка на целия кабинет. А това означава ли, че няма да подкрепите нови министри? Да, да, точно това означава. А Бойко Рашков ще подкрепите ли за шефната пакалпи? Нови министри в този кабинет, нали разбирате? Да, да. Кажете за Бойко Рашков. Чакай да го говори за шефната пакалпи. За Бойко Рашков мисля, че имаме една оценка от миналата година, още от изборите на юли месец. След това имаме оценка и за изборите ноември месец, за поведението на Бойко Рашков като министър. Мисля, че и Брюксел, и еврокомисарите, и Европарламента са наясно за поведението на министър Рашков. Мисля, че и вие, ако сте положили малко усилия, за да разберете за беззаконията и превръщането на полицията в милиция по време на изборите, сте установили фактите. Те са на лице. Виждате и всеки петък тук, евентуално, когато благоволят Бойко Рашков да отговаря на поставените въпроси, да дойде тук. Виждаме как той не отговаря на поставените въпроси от нас за указанията, дадени за незаконните действия на милицията, защото аз вярвам, че българската полиция няма да извършва незаконни действия. Така че този човек за какво да го подкрепим? Той е хубав човек. А това е ваша кандидатура. Сега, колеги, малко писам да се такова.